В момента се работи по предложението за актуализация на бюджета, което ще бъде представено в понеделник на социалните партньори в Националния съвет за тристранно сътрудничество. Това каза пред журналисти премиерът професор Георги Близнашки. Той увери, че служебният кабинет ще подготви предварително всичко необходимо, което ще създаде нормални условия за следващото правителство и нормален начален ритъм на работа на следващото народно събрание. До тук поне има пълен консенсус за това, че актуализацията на бюджета е неизбежна. Ние ще предложим нашия вариант. Не сме длъжни да го направим, защото няма кой друг да свърши. Това е доста обемиста работа. Близнашки припомни, че служебното правителство наследи много необезпечени ангажименти. Това, което правим е буквално да гасим пожар. И аз съм го казвал неведнъж. Няма разход, който да е, така да се каже, излишен, да е разход в повече, разход поради някакви хрумвания или опити да се печели обществена подкрепа. Точно обратното, всичките разходи, които правим, са неизбежни, те са крайно необходими. Премиерът Близнашки коментира и наказателната процедура на Европейската комисия заради КТБ, като каза, че се надява на откровен диалог с Брюксел, в който да се стигне до взаимно приемливо решение.